Румен Минков е футболен историк и статистик, изследовател на женският футбол в България. Той е написал множество книги, както и е баща и дядо на двама внуци. Основател на рода Минкови е Минко Калишмират от село Горна Махала, който, идвайки в селото, се жени за калояновската мома Бойка. Помня от 6 годишна възраст, когато майка ми и баща ми ме заведоха в детската градина на селото. Помня и къщата, която е направена от кирпич. Сега от нея са останали само едни голи стени. Това е къща, в която живееха родителите, баба ми и дядо ми по линия на майка ми, дядо Илия и баба Тота. Селото с останалите деца от нашата махала, а именно улицата Калоян, играехме на чилик, на мачка и карахме колелета. Баща ми беше купил едно колело и много бързо се научих да карам колело. Като дете изпитвах страх от кучета, който преодолях в последствие, защото 5 или 6 годишен бях, когато едно куче ме подгони, ме захапа за кръка. Сериозно, водиха ме на лекар, има шиха и т.н. И може да се каже, че докато съм бил тинейджър, съм изпитвал някакъв страх. Спомням си първата учителка Донка Порязова. Най-вече ми бяха интересните заниманията по математика и кръстопис. Тогава кръстописа беше в едни специални тетрадки с мастил. И естествено, знаете, като са децата, много често се случи някой да обърне мастилницата, тя да падне върху тетрадката, оттам да падне и върху дрехите, които трябваше да се перат, а тетрадката трябваше да се преписва. Въобще много интересни и мили детски спомени. Имаме 6 години разлика и аз, докато така съм израствал в годините между 5 до 5 години, нямам спомени, но след така 5 години до 13 години, когато сме били заедно, само съм чувал от родителите, от лелите, които имах, че е бил послушен. За периода, в който така сме имали да бъдем така, удоволствие да сме заедно, а той е бил от 1 година до 14 години, спомените ми са, че така учеше си много бързо, лесно и намираше време съответно да излиза и да играе. От селото в рода Минкови, другата къща, в която ходих редовно като дете, е къщата на дядо ми Иван, бащата на моя баща, който носеше си същото име. Той беше известен в селото, че отглеждаше биволи, имаше едно магари Марко, на което ми даваше да се качвам. Той беше много кротък и с него се возих. И така изкарах детството си между двете къщи. Майка ми беше шивачка, имаше собствена машина и почти всичките жени от селото идваха да им шие рокли. Това са ми най-ярките спомени от този 9 годишен живот в село Калояно. Едва са ме спасили като. Той е по разкази на майка ми, на баща ми и на калеко ми Кръстю. През зимата на 53-та година получавам силно възпаление, което не преминава. Почвам да се подувам и в един момент лекара на селото, който по-скоро е бил фелдшер, казва: Иване, намерете един кон, а тогава е имало много голям сняг, намерете един кон и с един придружител също на кон, за да може да стигнете по-бързо в град Пловдив. Този човек, това дете се нуждае от операция. И калеко ми Кръстю намира един кон с баща ми, увицам в овчи кожи. Пак повтарям, това е по спомени на моите родители. И така, калеко ми Кръстю върви отпред с едрия кон, проправя партина, отзад баща ми ме придържа на коня и след двучасово пътуване ме завеждат в окръжна болница в Пловдив, където ме оперират и доктора е казал: ако бяхте малко закъсняли, това дете нямаше да го има. Преместихме се да живеем в Пловдив 1959 година в къща, която построяват дядо ми Илия, бащата на майка ми, и баща ми.
в пловдивския квартал Каменица. Тогава се водеше под името Чайка. На около 100 метра от започналия да се строи стадион Христо Ботев. И това и предопредели и съдбата ми до този момент. Всички в махалата ходихме да гледаме как се строи стадиона. Естествено, след неговото откриване на 14 май 1961 година, на което присъствах заедно с баща ми и Войчо ми Рангел, който беше запален по футбола, и това ми е първият допир с футбола. Всички станахме ботевисти и от тогава футболен клуб Ботев е моята съдба. Сигурно съдбата си е имало пръст и в по-нататъчното ми развитие за това, което казах. Ходих редовно на мачове и започнах да събирам неща, които са свързани с Ботев, които бяха много малко. Първото беше брошурата от този прословут първи матч на Ботев на стадион Христо Ботев на 14 май 1961 година срещу румънския отбор Ча-Ча, който победихме с 3-0, и тази брошура я паза до сега и ще бъде подарена на музея на Ботев. След като станах по-голям, започнах да тренирам в школата и така лека по лека се запалих и ученическите години ми преминаваха между училището Петко Рачов Славейков и стадион Христо Ботев, разположени на едно разстояние, и къщата ми, представете си, един триъгълник на 100 метра един от друг. В механотехникума, вече подобрявайки своите футболни умения в махалата и в школата, която ходих, започна да играя в отбора на механотехникума в ученическото първенство. И вече бях разбрал, че съдбата моята извън учението и семейството, това е футболен клуб Ботев. Започнах да събирам изрезки от вестници. Баща ми даваше пари да си купувам вестник Народен спорт и вестник Футбол. И всичко това се събираше в едни кутии, които доскоро си пазих като спомен от детските години. Така се случи съдбата ми, че втората титла, която спечели футболен клуб Ботев, първата е през 1929 година, се случи в този период, в който аз бях ученик в техникума. Имах двама големи приятели от техникума, Васил, така наречения Васето, и Ангел, така наречения Ачо, който родителите ни разрешаваха да ходим на мачовете на Ботев, а така също и като гости в София и в близкия град Стара Загора. И така преминаваха свободното ми време да хода на тренировки, да гледам мачове, и най-запаметяващо беше, че в сезона, когато Ботев стана шампион 1967 година, беше лишен за 2 мача от домакинство и трябваше да играе мачовете си в Пазарджик. Най-голямото ми приключение беше, че за да отидем ние на мачовете за палянковците на Ботев, в които спадахме и ние вече, на всеки мач ходихме, трябваше да пътуваме с конски вагони. Това са вагони пригодени за коне, обаче почистени, и си представете един товарен вагон, който е празен. Ние влизаме в него, затварят вратите и до Пазарджик 30-40 минути пътуваме с този конски вагон, който вътре, колкото да е почистен, все пак се мирише на коне. В техникума, като запален по футбола, ме избраха в ученическия комитет да отговарям за спорта, което основно се изразяваше в това да се организират мачове между отделните курсове. Тъй като ние в техникума имахме и зала, имахме стадион, т.е. по-точно игрище, което е без трибуна, и там се правиха мачовете, и така лека по лека започнах да проявявам и организаторските си умения. През 1967 година отборът на ЦСК, отборът на моя Войчо, се класира за полуфиналите и трябваше да играе с Интер. И се обадих на Войчо и му казах: можеш ли да ми купиш билет, аз ще дойда в деня на мача и ти да ме заведеш и заедно да отидем. Той каза: аз ще осигуря билета, ти си осигури да отсъстваш от училище, защото мача беше в ден сряда. Отивам при директора, естествено, че първоначално неговата реакция беше не. И аз му казах: другаро директор, ма защо не? Аз съм член на ученическия, отговарям за спорта, вижда съм запален, и най-големия кост е, че аз съм отличник. Имам успех над 5,50, т.е. сред отличниците съм. Той си вика: ще си помисля. И тук съдбата се намеси. Комшия ми беше заместник директора Иван Църков, който не беше запален по спорта, но реших да го използвам като човек, който да ми помогне.
Отидах при него, обяснихме всичко. Той вика: Руби, не се притеснявай, имаш разрешението. Отивай да гледаш матч. Как ще се разбира с директора, това си е моя работа. И говорил с директора, успял да го убеди и аз така отидах да присъствам на един от най-великите мачове в историята на българския футбол. Това е мача на ЦСКА с Интер на стадион Васил Левски, 70 000 зрители, заедно с Войчове. Повода да започна да се занимавам с написването на историята на футболен клуб Ботев е мой любим футболист Динко Дерминджиев Чико. 1977 година есента той обяви официално, че следващата година, 1978, прекъсва кариерата си. Аз вече бях започнал редовно да ходя в библиотеката и да събирам материали за Ботев, за да си обогата знанията. В един момент реших, че ако има нещо готово написано, то ще е във футболен клуб Ботев. И защо не отида да видя какво има, да го ползвам и след това да си допълвам за мен. Отивам във футболен клуб Ботев. Тогава хората, които отговаряха за така наречената пропаганда и агитация, или казано по сегашното пиар, беше един журналист, казаше се Видю Тончев. Запознах се с него, аз тогава бях 27 годишен, той беше около 35 годишен и много се зарадва и ми каза: хубаво, моето момче, в Ботев нищо няма. Викам: Ботев няма ли е написана история? Не. Някакви брошури, нещо еди какво си. Ами аз знам едната брошура, сигурно и ти я знаеш. Всъщност това е диплянката от мача Ботев с Чача 1961 година, т.е. преди 16 години. Нещо събрано те нататък. Не, ако искаш да запознае с началника на футболния отбор, Христо Михайлов, питай го и него. Питай го и него, той вика: не, нямам. А може ли аз да почна да пиша историята на Ботев? Може. Вие ще ми помогнете или ще ви помогна? Има заведи при началника на дружеството, полковник Янков. И той ми каза: моето момче, стисна ми ръка, не само че ще напишеш историята, ами ще я издадем в 10 000 екземпляра, а на теб с този договор ще те изплатим и хонорар. Защото за този труд. Даваме ти срок 5 години. 1982 година Ботев ще чества 70 години. Тази книга, която ти ще напишеш, дано я напишеш, нали всички казваме дано, нали я напишеш, ще бъде кръстена на 70 години футболен клуб Ботев. Ти си автора, почвай да пишеш, имаш пълната ми подкрепа. И така започнах да пиша. И за 5 години написах първата ми книга 70 години футболен клуб Ботев. Интересна истината, книгата не беше нещо особено, защото много малко материали бях намерил, но се хареса на ръководството на Ботев и те казаха: сега ти поставяме задача, ако ти си съгласен, да напишеш книга за цялото дружество. Тук беше само за един спорт, за 15 спорта. И за 5 години, с помощта пак на хора от дружеството, написах най-голямата ми така като обем книга, 75 години АФД Тракия, в която съм описал историята на всичките 15 вида спорт. И принципно това е неговата така голяма страст. Спомените ми са, че докато сме били заедно, се справяше добре. 2 години преди да започна да се занимавам с футбол, се запознах с бъдещата ми съпруга. Една наша обща приятелка ни запозна на музикалното представление Сивилският браснар в Дома на културата в Пловдив. Той, който тогава беше без име, сега се казва Борис Христов. Там се запознахме, харесахме се, ходихме близо 1 година и решихме да се оженим. И следващата година, 1975 година, сключихме граждански брак на 23 ноември 1975 година. Има късмет, че тя беше много добър, спокоен и разсъдлив човек и още докато бяхме приятели, разбра за моята страст. Даже един път я заведох и на матч, но тя ме помоли втори път да ни я вода. Основната причина е, че много люпат семки на врата ти и много се псува. И тя каза: извинявай, ма това не е моята среда. Ходи си ти на мачове, аз няма да ти преча, даже ще ти помагам. И когато ми казаха, нали, от Ботев, преди да им отговоря положително, направих разговор с нея и казах: ако ти ме подкрепиш, аз ще приема. Ако не ме подкрепиш и това ще ти тежи и ще, нали, няма да се бъде. Вика: аз не искам да ти наруша, ще имаш само моята подкрепа.
Освен което казах за моята съпруга, че беше много търпелива и разсидлива, това много ми помагаше на мене, защото аз с моята зодия Скорпион съм малко по-нетърпелив и спокойен, на моменти и нервен. Нещо, което за нея не е характерно и тя ме успокояваше. Тоест бяхме едно, по оценка и нейна и моя, едно сравнително добро хармонично семейство. Нейната сила беше в това, че можеше да успокоява хората, когато са нервни, да ги изслушва, огромно търпение притежаваше и беше страхотна готвачка. Готвеше абсолютно всичко, само да й дадеш рецептата. Беше музикално надарена. Още като малка се е записали, няколко години е ходила на акордеон, но не искала да се занимава. Даже имало моменти, когато е правила по-детски, за да й се играе, тъй като другите играят, па тя свири, оставила акордеона. Все едно е ходила на уроци по солфеж за акордеон. Пееше много хубаво и беше се записала в хора в Дома на Народната армия в Пловдив. Ходеше по музикални фестивали, има спечелени медали. Тогава се организираха републикански фестивали на хора аматьори, като казано по сегашно. Или тогава се казваше любители, не са професионалисти. Съвпадението беше, че харесахме и ние същи певци. Любимите ни певци български бяха Емил Димитров и Лили Иванова, които сме гледали на живо на концерти, когато са идвали в Пловдив. На Летния театър и в прословутата палата номер 10 в Панаира. Ето да види на живо и любимата си чуждестранна певица Тина Търнър, която 1982 година дойде в България и пя в Пловдив. Една година след като се оженихме, се роди синът ни Добромир. Най-интересното е, че първо нейната бременност беше много тежка. И доста изкара в болници, обаче беше много упорита. И как се получи в крайна сметка, ми поднесе изключителен подарък. Роди в същия ден, в който съм роден и аз, и така син и баща са родени на една и съща дата, 26 октомври. Радостта е двойна, че се е родил на същата дата и, както се казва, сме с астрални близнаци. Още същата вечер се вдигна голям купон. След това още по-голям купон стана, когато имаше традицията да се кръщава на кръщенето. Направихме го, когато стана на 10 месеца. И въобще може да се каже, че съм бил един от най-щастливите бащи. Точно в този период не сме имали този контакт близкия, но пък самия факт докъде стигна и как израсна сина му, Добромир, говори, че е бил внимателен и подпомагащ. Така се случиха нещата, че останахме само с едно дете, нали, синът ни Добромир. Той се отличаваше с това, че беше много послушен и непрекъснато говореше. Когато е сам, даже и нямаше с приятел, че си говореше сам, разказваше си филми или сам си създаваше сценарии на филми. Той си имаше много богато въображение. И някой път му казахме следното. От Добромир му викахме Доби на Галино. Доби, спри да говориш, бе, почини си малко. Не, няма да спра. Нали? По-детски казваше, нямаш да спра, застанал срещу нас и каза, за какво ми е дадена тази уста? И пак си продължаваше. Другото, което беше, че като малък му купихме колело, неговият дядо имаше възможност да отиде в Русия и купи много хубаво колело, с което да участва в детските колоиздачни състезания на Пловдив, които се организират на вестник Отечествен глас. И като 4 годишен с колело триколка спечели първо място в неговата възрастова група и има специална награда часовник, грамота и някаква дреха беше, ма забравих, фланела ли беше. Много се гордея с сина ми, защото той изпълни онова неписано правило. Синът да надмине баща си. По кое ме надмина? Първо, по-добър оратор от мен. С това говорене. Той събираше в махалата децата и можеше да им разкаже филм, който не е гледал, ама аз съм му го разказал. Причината беше, че бях много строг към него и държах непременно след Цънчо в 8 часа да си легне, а филмите ги даваха след новините в 8:30. И тогава сутрин, водейки го на училище, аз му разказах филма, а той обогатява го с неговото
въображение го разказваше на другите деца, които не са го гледали. Второто, което беше много ученолюбив, пълен отличник, влезна без проблеми в най-елитното училище в Пловдив, английската гимназия, завърши я с отличие и след това завърши Минно-геоложкия университет пак с отличие. Характерът ми е такъв, че трудно допускам хора и затова имам малко приятели, но за сметка на това верно. Едно от нещата, с които най-много се гордея, са моите внуци-близнаци. След като синът ми се ожени за снаха ми Рая, която е също от Пловдив, и с нейните родители станахме възможно най-близки. Може да се каже, че като първи приятели сме, което е много радостно за тези две семейства и за тяхното и за нашето. На 29 май 2012 година се родиха двама близнаци. По-големият с 4 минути Радослав и по-малкият Петър. А когато станаха на 6 години, се преместихме с съпругата ми Пепа да живеем в Пловдив, в близост до сина, снахата и внуците, да може да помагаме по-активно. И така живота ми, така да си каже, 50 на 100 беше свързан с семейство и 50 на 100 с внуците. Но мога да кажа как си държеше с внуците. Значи много отзичив, отговорен, помагаш. С господин Минков се запознахме преди много години, а именно в деня, когато децата, нашите внуци, трябваше да ходят за първи път на училище. И оттам нататък, по силата на обстоятелствата, че за какво използвал дядовците, се заговорихме и то попаднахме на една и съща тема, а това е нашето образование. Следващата задача, която ми поставиха в дружеството, аз вече станах и член на ръководството на дружеството, в смисъл като обществен деятел, е за 80 годишнината. И книгата за 80 годишнината написах и вече си бех поставил сам задачата за 100 годишнината да напиша пълната история на футболен клуб Ботев. 10 години работех по нея и 2012 година излезна книгата 100 години Ботев, с която се гордея, че в нея има всичко, което трябва да има за един футболен клуб. От първият до последният му ден на 100 годишнината беше отбелязана с голяма изложба, в която бяха изложени много от експонатите, които аз успях да събера. Снимки, фланелки, купи, медали и т.н. Голямо тържество с фойерверки, което и цялото ръководство на Българския футболен съюз, начало с Борислав Михайлов, въобще беше така, както трябва да се организира един 100 годишен юбилей. С Румен се запознахме 2012 година по време на честването на 100 годишнината на Ботев Пловдив. Бях разбрал в последния момент, че има такова нещо в Пловдив и то не е тържествената част концертна, а че ще има изложба, на която ще бъде представена и книга за 100 години Ботев Пловдив. До тогава аз го знаех само като име, не сме се познавали. С доста мрънкане от страна на ръководителите в редакцията, тъй като в последния момент взех решение да отида. В крайна сметка бях в Пловдив, там се запознахме с него. Покойният колега Николай Божанов тогава ме заведе на изложбата. Румен едва ли помни, защото тогава съм бил и по-малък и не толкова известен, но успя да ми разпише една книга. Интересът тогава беше много голям, както можеше и да се очаква, и бях много приятно изненадан от първо самото качество на книгата, много неща, които тогава бяха неизвестни в крайна сметка. Интернета го имаше, но не е това, което е в момента, и все още книгите бяха основния източник, по който може да си набавиш някаква информация. И от този момент датира познанството ни. Вече в течение на годините успя да се развие и до работно сътрудничество. Това е най-хубавото нещо, което се случва. Човек, който до сега го познаваш само задочно, чрез неговата работа да му станеш и колега. С Румен Минков се познавам
от 2012 година, когато Ботев празнуваше своя едновековен юбилей. Спомням си, че на него му беше харесало нещо, което бях написал по повод юбилея на любимия му клуб. И чрез един наш общ познат, също спортен журналист Теодор Борисов, Румен Минков потърси контакт с мен. С годините станахме много добри и близки приятели. През това време вече бях започнал да работя като сътрудник на спортните вестници. Меридиан Матч, Тема Спорт, последствие и на Матч Телеграф. Също и сътрудничихме и на първото футболно списание в България, Дон Балон България. Въобще, вече се бях отдал само на тази дейност, тъй като се пенсионирах и имах възможност да работя по цял ден. И за да стигне до последните ми постижения последните години, с моя приятел, най-добър приятел от Пловдив Станимир Симеонов, направихме собствено спортно предаване в Пловдивската обществена телевизия, което се казва Спортна трибуна и всеки желаещ може да го види в YouTube. Това е седмично издание. Когато имам възможност и там се включвах, тъй като последните години живея в София. За съжаление, в семейството ми нещата не вървяха в така позитивен план, защото последните години съпругата ми се разболя от две тежки болести и малко преди да навърши 65 годишнината си, се залежа тежко и до сега си спомням със сълзи на очи, броени дни преди да се отиде от този свят ме прегърна и ми каза: Румене, вече нямам сили, усещам, че си отивам. И тогава постъпи в болница Токуда да я гледа. Това беше времето на ковида. И за съжаление, като хвана и заболяването ковид, при този ослабен организъм, навършвайки 65 години, си отиде от този свят. Първият съвместен проект, който осъществихме заедно с Румен Минков, беше неговата книга за най-големите голмайстори в историята на българския футбол. Той ме покани като консултант и аз наистина участвах като такъв, но на практика станах и нещо като съавтор, защото почти цялата книга от идеята, която се зароди при него, до фактическото и финализиране сме работили заедно, обсъждали, коментирали, оформили и това беше първият наш съвместен проект, който осъществихме и който според мен се получи доста добре, доста стойностен и наистина съм доволен, че с него осъществихме нещо, което до сега в историята на българския футбол, точно такъв тип книга, не беше правена. Скромният ми принос там е, че успях да бъда рецензент, да прегледам текста и също така и до някъде и да промотирам книгата сред някои от замесените лица. Мога да кажа, например, че един Петър Александров беше изключително приятно изненадан, че някой се е сетил да направи подобна книга. И Румен смятам, че със своето досегашно творчество е показал, че е един съвестен човек, който работи за не само за да се покрие миналото, но и да се изгради бъдещето на българския футбол и естествено на любимия му Ботев Пловдив. Най-стойностният проект и най-стойностната книга, която направихме с Румен Минков, аз, той, Теодор Борисов и Румен Пайташев, е книгата 100 години български футбол. За нея бяхме поканени четиримата от представители на Българския футболен съюз. Мисля, че също се получи изключително стойностно четиво, каквото беше абсолютно задължително според мен да има за едновековния юбилей на българския футбол. Там си разпределихме задачите. Аз може би като най-приятна за мен част от историята обхванах темата за историята на българските първенства по футбол. Румен Минков като човек, който има изключителен архив и познания за Купата на България, наблегна в книгата и описа историята на турнирите за националната купа. Колегите Теодор Борисов и Румен Пайташев разпределиха останалите части от книгата като национален отбор, европейски клубни турнири и други не толкова обемни глави. Смея да твърдя, че са издания, които ще останат и за
годините напред. Погрижих се и те са част вече от библиотеката на FIFA в Цюрих, така че може да се каже, че съвместната ни работа е дала своите плодове и хората, които имат намерение в бъдеще да се занимават с история на българския футбол, ще имат също така възможност да стъпят на нещо. Много съм горд с това, че бях поканен от ръководството на Българския футболен съюз в лицето на Борислав Михайлов с група мои колеги и приятели Теодор Борисов, Здравко Гюров и Румен Пайташев да напишем юбилейния алманах 100 години БФС. В продължение на няколко години работехме и 2023 година излезна този алманах. На следващата година същия екип, допълнен с друг мой приятел от сайта Блиц, Румен Илиев, написахме друга книга, свързана с юбилея 100 години от първия матч на националния отбор, векът на лъвовете. По това време получих и покана от основателят на женския футбол професор Лъчезар Димитров да започнем изследване на женския футбол в перспектива да се напише неговата история и сега се занимавам с историята на женския футбол. Стана ми много интересно, защото вече престанах да се занимавам с мъжкия футбол, използвайки опита си. Установих, че никой не се е занимавал до сега. Неговото начало организирано води от 28 март 1981 година. Запознах се с много възрастни футболистки, започнаха да ми помагат, започнах да събирам материали, тъй като не е издавана никаква книга, снимки, брошури, флагчета, знаменца, календарчета, календари, спомени. И сега съм, така да се каже, казано на английски middle of the road, по средата на пътя. И колкото повече се занимавам, толкова повече се амбицирам, с цел в следващите години да излезе и книга за история на женския футбол. Когато Румен се захвана да пише за женски футбол, аз до някъде бях изненадан, защото си спомням, когато бяха нашите дискусии за книгата 100 години организиран футбол в България и когато предложих да има глава за женския футбол, останалите хора, които присъстваха, ме погледнаха малко изненадано и да не кажа иронично. Преди 4 години, още когато се обсъждаше, но така или иначе той се нае да направи тази част от книгата. Естествено там е получил възможност да събере първоначалния материал, но явно темата толкова го увлякла, че успя да изневери на своята голяма любов, а именно мъжкия футбол, Ботев Пловдив, това, че тържествено каза, че повече няма да води статистика. Това, разбира се, от една страна е жалко, защото винаги е хубаво да си сравняваш часовника с човек като него за подобни неща, но пък от друга това е едно ново предизвикателство, една неразработена територия, която, когато имахме възможност при съвместни наши проучвания да покажем, някои от постулатите там изобщо не отговарят на това, което е било в действителност. И там наистина може да има тази тръпка на изследователя, да не знаеш какво ще намериш. Да не забравя и да не подмина частта за женския футбол и за детско-юношеския футбол, които бяха включени по изрично настояване на Румен Минков, който е специалист и познавач на тази част от историята на българския футбол и така с общи усилия на четиримата се оформи тази книга, която се радваше на голям интерес от читателите и съм изключително доволен, че заедно с Румен Минков сме двама от четиримата автори на това, поне за мен е безценно четиво за всеки привърженик на футбола в България. Женския футбол е една изцяло нова област, която никой преди него не се е хванал да направи. Не знам дали след него някой би се продължил това дело, но е хубаво, че това бяло петно на българския футбол се запълва. И това е важно за всеки, който се занимава не само с футболна история, изобщо с публицистика, журналистика, да си излезеш от зоната на комфорт.
С Румен Минков се познаваме от точно 30 години. Първата ни среща беше на футболния терен. На един журналистически турнир срещу мен се изправи един безкомпромисен централен защитник, който ме остави без дъх. Вярно, успях да вкарам 2 гола, но загубихме с 4-6. Там нататък ни събра любовта към футболната статистика. Той ми оказа неоценима помощ при издаването на тази малка книжка. Оттам нататък години наред прекарвахме часове в разговори, футболни теми. Срещахме се най-редовно. Тези срещи в момента много ми липсват. Но пък за сметка на това, успокоявам се с това, че софиянци получават своя шанс да бъдат култивирани и да бъдат вкарани в правия път. Бъди жив и здрав, Румене! Съжалявам, че не мога да присъствам на твой юбилей, но пък най-хубавото предстои 80-я, 90-я, 100-ния юбилей, оттам нататък ще видим. Бъди жив и здрав и запази своята енергия години напред. Господин Румен Минков е популярно име сред различни генерации в областта на спорта. Той е пловдивски човек, но като че ли в най-ново време столицата ревниво си го присвоява. Престиж е за пловдивскостта, че го виждаме в студийните програми на водещи телевизионни канали. Това, което Румен Минков е написал през годините в областта на футбола, книгата за едновековието на Ботев Пловдив, голямата книга за спортистите на АФД Тракия, юбилейната изложба по случай 100 годишната на футболен клуб Ботев, реализирана през 2012 година, са знакови факти, даващи своя резонанс и до днес. Румен Минков е човек, с когото винаги е интересно да си в разговор и колкото да имаш усещането, че е максимално отворен и разговорът върви хармонично и мелодично, той с такава прецизност, понякога и пунктуалност следи тематиката, че във всеки един момент може да зададе въпрос, който те вкарва в шахматна ситуация и трябва да намериш решение с бърз отговор. Разбира се, това трябва да става с ситуационно-стратегическо мислене. И до днес той може да бъде видян в знаковата първа читалня на средоточната в Пловдив, библиотека Иван Вазов, библиотеката на Българския юг, където работи с архивни материали, където е, така метафорично речено, под обсадата на няколко десетилетни течения с спортна тематика. Все повече разбирам защо в годините и квалитетни библиодами концентрираха поглед върху снажния читател в първа читалня, Скорпиона от първата декада, който колкото и да изглежда съсредоточен в текстовете, с които работи, има силно периферно зрение. Ние с него се запознахме именно в Пловдивската библиотека. Разбира се, аз го познавах като автор и отпреди това. И в сегашните си активности господин Минков има някакъв явно таен договор с чародейството, наречено женски футбол, защото и това лято, като разговаряхме, констатирах, че той с свръхголяма страст работи в тази сфера. Какъв е неговия агримент с това чародейство, знае само той и ако желае, вероятно ще го споделя в различните си комуникации. Сякаш вчера беше, когато пред входа на Народна библиотека Иван Вазов в хилядолетен Пловдив, той в овладян екстаз каза за родилите се негови внуци, а ето, че днес те в модерна форма заявяват своите интелектуални и изобретателни способности. Честита 75 годишнина на личността Румен Минков, на футболния историк и статистик и на приятеля от спортната общност.
Няма какво да крия, мога да кажа спокойно, че футболът е моя съдба. Всеки човек си има личен живот, има си семейство, има си деца, има си внуци, както съм аз. Те отнемат естествено една голяма част от неговото време за контактуване, за помощ, нали, както аз съм му казвал и т.н. на семейството си. Но футбола е това, което е бил движещия мотив в мене и се радвам, че съм имал възможността да участвам в написването на историята на Ботев, в историята на българския футбол. Аз сега се надявам, че ще остава следа и в женския футбол и че съм достигнал една такава възраст като 75 години, да съм жив и здрав и да мога да отдам още сили за развитието на историографията на българския мъжки и женски футбол.